Здравейте хора! Днеска ще играем на Brawl Stars. Както виждате, че аз съм играл вече малко. Това не са много купи. Има акаунти, където са минали цялата игра. Искам да видя колко са макс купите, че ми е интересно. 1000! What the fuck? Аз това не го знаех. А вие знаехте ли го? Защото аз това никога не съм го знаел. Че е до 1000. Изглежда много хубаво. Това съм героите на любимия ми е Кроу. Не съм играетвал аз Едгара. То си било само игретнато. Защото имаше едно такова, където ти дава безплатно Едгар и след на другия ден Едгар на 7 левел. Имал съм го на 11, ама не, много гейски Едгар. Гей Едгар, така се казва мене. Хо. Не съм изял правилно, сигурно. Мишко. Хоп. Едгар чупи цялото. Давайте. Какво ще получавам? Вече, отключих го. Окей, добре, разбрах го. Сега се радвам, че съм го отключил. Аре, мечтата ми е да го играят на Кроу Макс и да питам майка ми дали може да ми купи батъл паса на Кроу. Ей! И да ми искам вече да съм тук. Да взема звездата. Бананата. Да. Искам да ми пишете. Можете да ми пишете коментари на какво да игра. Мога на боксът, на Brawl Stars. Мога даже да сваля грани, ама ще се изложа прекалено много. Честно казано, не съм много добър. От предния ми акаунт ме бамнаха. Играх на грани, хванах се в нейния капан и умрях. Не, така загубих. 22 минути беше видеото. И може да ви е харесало, не знам аз. Да, браво на Поко. Нямам дума. Да, всеки кемпер тук е обор, всеки до едно. Това мог не е за Кроу. Честно казано.
Давай на my contract. Те се предаваха. Както гледа. One damage. One damage. One damage. Bye bye. Well, rare. Да, добре да ви кажа, че уинстрика ми беше с най-големия уинстрик ми е с Шели. Не е голям, не е много. Искам да игра с тях. Тя са много слаб. Браво! Виж, даже има хайпертърт. Сега не ви кажа. Абонирайте се, да влезнете от на капи, влезнете, абонирайте се за капи, за Ninja 90, за моят канал се казва Ninja 99. Абонирайте се и ще ви хареса. Защото там имам фейс ревю. И ще снимам 1 час, не ви лъжа. Снима на 1 час. Това е мега много. Да снимаме 1 час много и трудно е. Давайте, умирайте. Ние тук ги размазахме. Тук беше много лесно. Виж, той ме прави по канта. Чакам, Реди, ти че пич, моля, чакнеш ти, Реди. Как гледам той не чака Реди, с това натик с него. Мари, колко пари. Това тук пак си ги размаже. Хора, вижте, аз не играя с Викито. Аз играя сам. Говоря си с вас. Вижте, ще правя стрим 1 час на видео на боксовете. С моят приятел Вик Капи. Абонирайте се, пак ви казвам. Абонирайте се за мен и за него. А не само за един, защото другия ще се сърди. Моля ви се, абонирайте се за мен и него и ще се радваме много. Колкото повече абонати, толкова повече видеа. Докато не се абонирате, още хора, моля, пак ви казвам. Моля се, абонирайте се за мен. Много искам, много ми трябва даже. Да се абонирате за мен. И ще се зарадвам много от вас. И даже ще прави giveaway в Roblox. Не лъжа аз. Мога прави. В стила Брендот
Аз вече не играя, имам много секрети за вас. Само за вас тези секрети. Не ги дам на никой друг аз. Не, 4 секрета ми изчезнаха от сами. От самини спайдерини. Мале, аз съм одобрила. Давайте. И да, играете ли Clash Royale? Ще снимам час-две на Clash Royale. Не ви лъжа. Ама не знам как, честно казано. Защото аз винаги играя, ама не снимам Clash Royale. Не говоря за някой друга, за Clash Royale. Аз. Да, как винаги мен ме оцелват. Дайте нашите. Дайте ми го. Yes! Пак ги размазахме. Какво ми пука, че при нас няма Едгар? Пак ги размазахме поне. Поне сме добрички. Нито една загуба за сега. Вау. Моля? Не, стой. Те ще е много слабо. Не. Той ще го ви всяка игра. Не, той пуска... Не. Пич, ти по-хубаво се скрие в някакъв храст. Не трябваше, не. Ако му правиш един кил, толкова ще ти стига. Повече от един кил надо можете. Максимум. Вижте, поне направи явно един кил направи. Не бе, чакай ме. Да, добре ти си степенtua и си грозно копеле. Не победихме. Тук за сега нито една загуба. За 14 минути нито една загуба. Вау! И играете ли боксерът? На кое море сте? Аз съм Торо море и съм лево 820 и някой си. 29, не 20 и не 30 на и 2. Да, 32 съм аз. Не ви лъжа. Ако лъжа, трябва да умрат истински човек в боксерът. Не лъжа се.
Да, баси кота. Едгаре, що си толкова слаб? Твърда загуба. Не това. Майко. Нямаме никакъв късмет. Не спаднахме старто. Еба си гледайте те. Еба си прочета. Това даже хубав мап. Кой е примам първи левел? Ще имаме Едгар на 7 левел. Ой, слава Бог, че имам. Поне да на майки ще на 8 и 9 левел. Защото ако ми дадат Hypercharge Crow и на Шели на Dynamite, лошо и се пише. Кути си не. Ей, копеле. Мирай. Да го на там мене. Да, Фанг. Фанг. Моите са ботове. Майка ти дейба. Да ти раба майката, копелето, да си, където харесвам жени, не където харесвам мъже и пишката си да си я лапа, защото знае, че харесва си яде лайното, копеле нещастно, без майка и без баща. Да ти еба майката. Но още е народено, даже те са се родили и са още на майка си корема, където те не могат да кажат първата ти дума, даже не могат да кажат да ти ева копелето мръсно. Те това заслужават. Копелетата си мръсни, нещастни да бани. 195 бролера. Аз никога не съм никога съм имал всичките бролери. Ето това за мен е невъзможно. Едгар е много слаб.
Те бяха прекалено лесни. Това ще бъде от мен. Чао! И приятен ден! И ви изпращам много късмет във всички игри през живота. Чао!